Красимир Ранев завърши 10-ти в последния старт при мъжете на Европейското първенство по биатлон в Банско. Бронзовият медалист от спринта навакса 8 позиции в преследването, за да намери място в топ 10. Владимир Илиев е 19-ти, Мирослав Кенанов и Иван Златев са съответно 33-ти и 34-ти. Шампион стана германецът Бенедикт Дьол. Още за състезанието от Антония Близнакова. Дьол допусна 3 грешки в стрелбата, но 0 на последната стрелба му осигури златния медал. Сребро за ветлесястът Кристиансен. Победителя от вчерашния спринт днес направи 3 пропуска на огневия рубеж и финишира на 22 секунди и 3 зад Дьол. Първо отличие за руснака Тимофей Лапшин, един от фаворитите в Банско, днес спечели бронзов медал с 2 грешки в стрелбата и изоставане от 25 секунди и 5. Финалът на днешното състезание бе опорочено от тежък инцидент между Максим Буртасов и Йоханес Кюн. В спор за 6-то място Буртасов изблъска германският биатлонист Йоханес Кюн, което доведе до тежки наранявания и контузия на Кюн. В 13 часа е щафетата за жени, последното състезание в Банско, което БНТ2 ще излъчи пряко.